управляващите имат намерение да дарят последната останала надеждна защита на небето над София и над ядрената централа, именно зенитно-ракетните комплекси С-300 на Украина под формата на боеприпаси, всъщност по начина, по който говорихме преди няколко седмици. Първо се подаряват боеприпасите, след което става ясно, че и самите комплекси са неизползваеми. Следващата стъпка да бъдат подарени и комплексите. Днес е свикано извънредно заседание на Комисията по отбрана с точка предоставяне на такива боеприпаси на Украина, като колегите даже не са се постарали в мотивите си да обяснат какво точно ще бъде предоставено, какви точно са мотивите това нещо да бъде направено, като единствено са обяснили, че това са боеприпаси с дефекти. Точно така, както стана ясно, днес има внесен проект на решение от лидерите на парламентарните партии, които подкрепят правителството. Става въпрос за две неща. Едното е даряване на дефектирали ракети, които са за комплексите С-300. Това са ракети, които няма да могат да бъдат ползвани от българската армия, но могат да бъдат ползвани от украинците, защото при тях риска да ги използват е по-пълносим, отколкото за българската армия. Това по никакъв начин няма да застраши функционирането на българската противовъздушна отбрана и е нещо, което е коментирано от Министерство на отбраната, както знаете, в продължение на седмици. Сега просто го превъплатяваме в решение на парламента. Инициативата за това решение на Народното събрание. Тук пак да кажем, че става дума за... Не става въобще дума за нещо, което да излиза от складовете на българската армия, което може да е полезно на българската армия. Това е много важно да бъде отбелязано. И не си даряваме комплексите С-300, това не е вярно. Става дума за дефектирали ракети, които ние никога не можем да използваме и няма вариант, в който ние да използваме, както и за доста патрони, които, забележете, са натовски стандарт, а не са за оръжията, които ние използваме в България. Патроните са от складовете на МВР и ще послужат доста добре на украинците, тъй като те вече стрелят и с много натовски оръжия.